Здравейте! Днес ще говорим за това как правилно да изберете въдица, така че после да не съжалявате и да не става единствено да брулите орех от нея. Да започвам. Здравейте, Twitch Fishing паняци! Аз съм Михаил Петров, вие сте с канала на Twitch Fishing и днес ще говорим за това как да си изберем правилно спининг въдица. Каква да е първата ни спининг въдица или каква да е втората и третата ни спининг въдица, изобщо как да подберем спининг въдица, която да е подходяща за нас и за риболова, който ще практикуваме. Доста често ми задават въпроса каква спининг въдица да си купя. Предложи ми спининг въдица. Значи първо, за да ви предложа спининг въдица, трябва да сте наясно първо какви риби искате да ловите и второ с какъв бюджет разполагате, за да мога аз да ви помогна или който и да било друг, който питате каква въдица искате. За да може да ви помогнете, трябва да сте наясно какви риби искате да ловите с тази въдица, за да може да си изберете правилно пръчката. Нали, в началото повечето начинаещи казват: искам да ловя щука, кефал и костур. Т.е. въдицата да е универсална, такова животно няма. Има компромисни варианти, които стават. Една въдица няма как еднакво добре да ви лови кефал и щука едновременно. Или костур и щука едновременно. Сега ще ви обясня защо. Като видите двете риби, какво представляват, костурчетата, средната големина им е 15 см, щуката, да кажем, че средната е 45. Първо, едните риби са много по-малки от другите. Второ, устата на костура много лесно се разкъсва, затова пръчката ви трябва да е с доста финен връх и да не е с фаст акция, да е с по-параболичен строй и много чувствителна. И съответно акцията да е по-малка. Докато при щуката е точно обратното. Акцията на въдицата трябва да бъде по-голяма и самия строй на пръчката трябва да е фаст или екстра фаст. Какво ще рече фаст или екстра фаст? Тоест върха да е твърд, хубаво е върха да е доста твърд и надолу вече да умеква. Защо е да е екстра фаст върха? Защото пъста на щуката е много кокалеста и при засечката би ви било много трудно да пробиете пъста на килограмова или 2 килограмова щука с костурска въдица, която е свръхна и чувствителна. Падна камера. Така, първо да говорим за костурската въдица. Костурската въдица трябва да е лайт. В момента моята не я нося. Взел съм, да ви покажа, Бахо Райза. Понеже е фастова басова въдица, не я ползвам горе-долу за универсална, защото е кокалеста. Ловил съм пастърви с нея. Ето, може да видите. Ловил съм костури с нея, също може да видите. Бели съм ловил с нея и щуки. Въпросът е, че тази въдица не е подходяща за щуки, защото акцията е 1,7 с дължина 2 метра. С една въдица може да ловите всички видове риба, но това не значи, че е подходяща за тях. Да почнем първо с костурите. За костурите ви трябва въдица, която да е не повече от акцията 1,10, 2,7, някъде около тези варианти, максимум до 5-15, да е максимума на горната граница на акцията. Нали, все пак, за да, ако има големи дълбочини от по 10-15 метра, да може да мятате чебурашка с 10 грама. Много е важно самата пръчка да е много чувствителна, за да може да усещате дори и плахите кълванета на костурчетата. Тоест самата бланка да има чувствителност и да имате усет. Това е хубаво, примерно като ловите, да сдържите единия пръст на бланката, ако въдицата го позволява. Тук костурската въдица трябва да е чувствителна, не е много дълга, примерно до 2,40 максимум дължина, да е удобна и лека. И най-важното, чувствителна, за да може да усещате малките риби. Как да изберете подходяща макара за вашата въдица? Нали, отделно, ако сте си харесали модели и така нататък, харесали сте си модел, най-хубаво е, ако вече сте купили въдицата, да отидете с нея в някой магазин. Не е задължително да купувате макарата от магазин, просто да видите как се балансира.
важно нещо е как се, може, как се балансира вашата пръчка с макарата. Сега ще демонстрирам. Тези не знам, ето как се балансира. Пробвате различни грамажи въдици. Баланса трябва да е нещо такова. Когато сложите пръста тук, виждате, е, това е перфектният баланс. Слагате пръста тук и пръчката не мърда. Това е перфектният баланс. Виждате. Когато сложите пръста тук и пръчката не е балансирана по този начин, а тегли или напред, тръгва да тегли напред, или тръгва да тегли да пада назад, това не е добре. И при продължителен риболов ръката ви се изморява, особено пръчката, ако тегли напред и тежестта тегли напред. Когато пръчката е балансирана, вие целият ден може да го изкарате мятайки и да не се уморите. Така че ето Baho Rice и този Stradic се балансира перфектно. Другата ми лайт въдица, която е за костури, е Tailwalk Full Range с Daiwa Certates, балансира пак по същия начин, просто перфектно. За съжаление в момента не съм я взел да ви я покажа и нея, но общо взето е това. Отивате с въдицата в магазина и ако сте си взели първо макара, отивате обратното, отивате да тествате пръчката. Но е много важно да си направите този баланс. Не бързайте, нали, да купувате от интернет или сложете макара с приблизително тегло, която да видите как ще балансира вашата въдица. При някои въдици дръжката е по-дълга, при други по-къса, така че е хубаво на място да се отиде да се види и да се постигне този баланс на тъкъма, с който след това ще е удоволствие да ловите. Вече за щукарска пръчка, там нещата варират доста според стила на колегите, които се... според стила на колегите и рибите, които искат да ловят. Принципно, общо взето, стандартното, това, което се смята за стандарт, нали, за универсално, е 2.40-10.30 фаст акция. Това горе-долу мятате повечето видове примамки, блесни, клатушки, воблери. И това е, нали, подходяща дължина. Вече ако искате да използвате джъркове, но това никой не почва риболова на штука с джъркове, вече отивате съвсем други въдици, съвсем други акции. Но като за старт за штука 10.30 или 10.35, 14.40, някои хора предпочитат, аз примерно лова с 5.25, обаче акцията ми е екстра фаст. Екстра фаст строй се постига невероятна засечка, дори и с акция 5.25. Тази пръчка се балансира добре с тази макара. Другата ми пръчка се балансира добре с размер 4000, който е примерно с 100 грама по-тежък от тази на 2500. Обяснихме на бързо и за щукарския тъкъм. Общо взе трябва да гледате три неща. Дължина, акция и строй на въдицата. И естествено, нали, с каква макара се балансира правилно тъкъм. Пръчката, която е подходяща за костур, с нея може да ловите кефал. Горе-долу е подходяща и за пастърви, но пастървите са съвсем различен раздел. Там си има пастървови въдици, които са тясно специализирани, но да кажем, че с пръчката, която сте избрали за костур, която ви обясних преди малко, може да ловите с нея и кефал, и пастърва. Без проблем. Това са по-дребните видове риба. Но не е подходяща за щука. За щука е въпрос на предпочитание. Ако ловите на и ви трябват големи дистанции, примерно ловите на Дунав, на открити водоеми, язовири, може да вземете и 2.70. За предпочитане аз лова с 2.40, 2.30 и 2.50. Тази дължина за мен е най-подходяща. Акцията, както ви казах, може да варира. Аз почнах с 10.50, след това свалих на 10.40, след това бях с 5.35 и сега вече свалих на 4.25. Тази въдица ми е доста по-леко и ми е по-удобно да ловя. И съответно и усещам и щуките по-добре. Справя се перфектно с си големи щуки до 5-6 кг. Въпросът е да е чисто. Нали? Вече ако ловите в силно обрасли водоеми с потопени дървета, тогава ви трябва яка гега, която да може да преборите рибата и да я изтръгнете от укритията. Трябва си по-яко влакно, горе-долу се нагласяте според условията, но ви казвам кое е стандартното горе-долу. Така, сега да поговорим малко за така наречените универсални въдици, които всеки иска да си купи. Всеки като ме пита
както ви казах по-рано, всеки иска универсална въдица, с която да може да лови всичко, напълно разбираемо е. Общо взето, трябва да е нещо средно между двете. Подходяща акция е примерно 5.15, 5.20, 5.25, нещо такова, което да може да ловите и костури. Нали, при малките костурчета няма да ви е много приятно, няма да усещате кълванятата, но пък може да засичате штуки с тази въдица. Строя на пръчката трябва да ви е нещо, примерно да не е light, да не е heavy, да е нещо medium light или нещо такова, с което, нали, да може да боравите и да си ловите кефали. Имал съм такава въдица и аз в началото съм ползвал такива пръчки, с една пръчка да ловя всичко. Получава се, перфектно ви е за старт, в началото няма нужда да набивате пари, особено ако искате да разберете дали този спорт е за вас. Взимате си една пръчка, която е горе-долу подходяща. Долу в линка ще оставя описание според мен коя пръчка отговаря на тази универсалност, която да е подходяща за всички видове. Да поговорим малко за бюджет. Всеки разполага с различни финансови средства за въдица, някои разполагат с повече, други с по-малко, или пък някои, които просто не искат да инвестират в това хоби толкова пари, не ходят толкова често и така нататък. Този спорт може да се практикува с много малко пари, както и с много пари. Според зависи от възможностите и желанието на човек. Така, аз като бях ученик 10-11 клас, имах супер много свободно време, ходех на Дунава по цял ден, ловях риби, ловях с телескоп за 7 кинта и с макара за 7 кинта от левчето. Това по никакъв начин не ми пречеше на риболова, защото бях всеки ден там, така че си ловях доста риби. Съответно, като ми се счупеше дръжката на макарата, отивах до магазина и си купувах нова за 7 кинта. Разбира се, удоволствието е нулево от този вид риболов, защото каквато и да е пръчка да си изберете за старт, гледайте да е двуделна, в никакъв случай не взимайте телескоп, освен ако не ви се налага да пътувате някъде, да е травел въдица, да трябва да я пренесете в самолет, а да нямате багаж, да трябва да я пренесете в ръчния багаж, само тогава е оправдано. Телескопа просто губи чувствителност, колкото повече са снатките, толкова повече се намалява чувствителността и въдицата не става. Телескоп не взимайте, двуделни въдици има и за по 20-30 кинта, има и за по 1000 лева. Горе-долу трябва да намерите златната среда, с която вие разполагате. Не е задължително всеки начинаеш да почва с ефтина въдица. Доста често се случва, идва някой и казва: бюджета ми е 600 лева. Викам: пич, на мен такъмите ми не струва 600 лева, ти искаш да стартираш с пръчка за 600 лева. Така че различни хора, различни разбирания, други искат за 50 лева, тази въдица добра ли е? Ми за 50 лева, каквато и въдица да вземеш, със сигурност е добра за тия пари. Няма как да вземеш по-добро нещо, да вземеш с макародържач Fuji, турозитни водачи и всякакви видове екстри, да е добре балансирана. Та въпрос на предпочитание и възможности, колко може да отделите. Примерно американците, повечето от които са доста добре финансово, не отделят много пари за такъми. Българите определено дават много повече пари за скъпи такъми. Те си взимат някакви такива допотопни, нискобюджетни макари. Просто не отделят внимание толкова на такъма. Скъпият такъм няма да ви донесе повече риби и не е по-здрав от ефтиният такъм. Скъпият такъм е направен да си правите удоволствието с него, да изпитате кеф от риболова, дори и когато няма риби. Една макара да върти мазно, пръчката да усеща всяко почукване по дъното или всяко водорасло. Със сигурност повечето се правят с тънкостенен карбон, за да са по-чувствителни, по-финни и по-изпипани. Една пръчка от пазара за 20 лева със сигурност ще е по-здрава от една пръчка, която струва 600 лева. Нали, която е текстолит и е пластмаса, но няма да усетите никакво удоволствие. Така че това, че по-скъпите въдици са по-здрави, е мит, напротив. Общо за хубаво е да имате един такъм за едри риби, штуки и така нататък, и един такъм, който да ловите пастърви, костурчета, кефали и така. Общо взето, с два такъма са ви напълно достатъчни. Може да почнете с един универсален, да видите дали това хоби е за вас и след това да продължите. Това от мен, пичове. Ако този клип ви е бил полезен, смачкайте бутона, абонирай се, ударете камбаната и до скоро. Пишете долу в коментарите какво искате да е следващото видео, за какво искате да ви помогна и какво ще ви е полезно.